днешното видео ще поиграме плюс Angry Birds Escape и ще се опитаме да направим рекорд за левел 81. Окей, почваме сега. На другото, само ви напомня, абонирайте за канала с камбангата и харесате видеото. Ако искате още такива мащабни видеа. Ама да, какво? Само покажа. Вече съм се отворих позите. Окей, нищо не стана. Пока не успяхме да направим нищо. Какво се случва тук? Сме заграли или какво? Okay. Аз съм чул слухове, че ако е така, че от по-отдалечена камерата, винаги действа по-добре, не знам, това е финале. Нека да пробваме сега. Не знам, действа ли или аз не съм просто нещо. Какво се случва тук да бъда? Нека така ми е по-трудно да се контролирам. Но ако искате да такива мащабни и готини видеа, абонирайте за канала. И аз продължавам с нерва. Айко тук ми размяна коса. Окей, ще се върна с една аура музичка. До след малко с аура музичката. Я сега пускаме аура музичката. Само влезаме в плюс Angry Birds Escape, защото гледахме. Сега пускаме. Това ли сте? Аура музика. Аура музика. Случва с аура музиката.
ciao. Io vuoi samo ora muzykę i aura nie? Dobra, zaraz otworzę na aura muzykę. Nie no, wow. Guys, come. No way, bro. No way. Neko малка игричка на Roblox ме разкатае. No way, no way. Еле. Аре малко аура, бе. Малко аура. Не може да кажа Roblox. Michael! The fuck is this one? Ако искате да втората водници за канала и харесате видеото, защото тази игра просто се ме разкачава. Не, в следващото ми умиране видеото също. Това сега ще стигна да не умирам. Ничего не стига преди на тази игра. Трябва да не умирам. Какво? Еми хора, това беше от видеото. Чао! Хората.